Пигментациите рядко са чисто козметичен проблем, а по-често насочват към медицински причини. Ултравиолетовото лъчение и видимата светлина допринасят за образуването им. Хормоналните промени също имат значение, както и генетичните особености. Не на последно място, неправилната козметика и определени медикаменти могат да провокират или да влошат вече съществуващи петна. Лазерната терапия е ефективен метод за лечение на пигментации по лицето. Тя действа като насочва енергия към меланина, пигментът отговорен за потъмняването на кожата. Това позволява разрушаване на натрупания пигмент, без да се увреждат околните тъкани. В Legea Artis подбираме лазерната терапия в зависимост от типа и дълбочината на пигментацията, като може да бъде с пикосекунден или с Q-switched лазер. Тя има няколко основни цели. Противовъзпалително действие, което постигаме с PDL, Nd:YAG лазери или с IPL, щадящ повърхностен пилинг в зимния прозорец и насочени депигментиращи импулси. Преди да започнем лазерните процедури, лекар поставя правилната диагноза. Ние очакваме от пациента да спазва стриктно предписаната терапия. Лекар плюс пациент е равно на резултат.